8 милиона и половина компютри са били засегнати от големия срив в петък. Това обявиха производителите на операционната система Windows. Това прави срива на програмата на компанията CrowdStrike, най-големият киберинцидент в историята, пише BBC. Хаосът по летища, болници, гранични пунктове и частни компании беше предизвикан от срив, засегнал по-малко от 1% от всички компютри, използващи Windows. Това повдига въпроса как би се отразил по-голям срив и не е ли прекалено уязвима системата от свързани служби, услуги и институции. На фона на всичко това се появиха и фалшиви спасители, хакери, които предлагат услугите си. По тази тема ще си говорим заедно с международния експерт по киберсигурност Александър Свредлов, който е на нашата линия и го включваме сега на живо. Здравейте! Здравейте! Какви са рисковете от тук нататък? Имаме резултат от една сериозна кибератака. За не е чак толкова голям процент, да не кажа изобщо на засегнатите компютри. Обаче щетите са доста сериозни, предизвиха доста сериозен хаос. Същевременно предложения за помощ от спасители в кавички хакери. Какво следва? За какво трябва да помислим? На първо място този 1% не е случайен. Това е 1%, който е... Това са всички клиенти на тази компания CrowdStrike. Бих казал, че това са най-критичните компютри в света. Както видяхме, афектирани бяха болници, летища, държавни учреждения. Тоест, този 1% всъщност е най-критичният процент компютри, оперирани от операционна система Windows в целия свят. Затова всъщност беше толкова критичен този инцидент. Той не е първия. Антивирусни компании и преди това са пускали апдейти, които са крашвали операционни системи, но този, специфичното при него е, че бяха афектирани именно най-критичните системи. А по въпроса ви за това дали има опасност от хакерски атаки в следствие на тази, от потенциални спасители, да, разбира се, както във всеки голям ивент по този свят, дори по време на COVID, имаше хора, които се представяха за помощници и предлагаха своята помощ. Разбира се, винаги трябва да се следват прости, изключително прости правила. Ако някой ви казва, че ви предлага помощ онлайн, трябва да проверите откъде ви пишат, да проверите легитимността. Най-вероятно не е легитимно, ако не сте вие тези, които сте поискали помощ от легитимна компания, а някой просто ви пише от някъде. Добре. Тоест, първо да не гледаме този 1%, защото макар и толкова малък процент, всъщност са ударени доста важни устройства, които да предизвикат този хаос. И второ, искам да си представим схемата, в която се допуска един спасител в кавички, като киберексперт, човек, който би могъл да помогне, да е всъщност хакер. Как се случва това? Кой трябва да бъде на штрек? Компанията, която взима мерки за киберсигурността си или... В момента са атакувани както компании с такива фалшиви предложения за помощ, така и индивиди, бих казал, както вече казах, проверявайте легитимността, трябва да се проверява легитимността, откъде идва това предложение за помощ. Има една друга тема, която бих искал да повдигна в случая. Бяха зададени въпроси на Apple. Защо тяхната операционна система е по-защитена и защо при тях нямаше такива проблеми, защото CrowdStrike включително защитава и Apple. Операционната система на Apple не позволява такова ниво на контрол на странични приложения, като антивирусни програми. След това зададоха същия въпрос на Microsoft. Защо вашата операционна система Windows позволява такова ниво на контрол на външни приложения, като антивирусни програми и защо, нали, Apple има по-добри практики? И Microsoft отговориха, че през 2009 година е имало доста сериозен така натиск от Европейския съюз за равенство. И е било поискано от Microsoft всяка антивирусна програма да има същия достъп към операционна система като антивирусната програма на Microsoft. Microsoft знае, че такива проблеми ще се случват, като този, който се случи, но компанията е била принудена от бюрокрацията да се съгласи и да даде пълен достъп на антивирусните програми, същия като този на Microsoft.
Така че тук за пореден път виждаме негативните страни на бюрокрацията, когато бюрократът не разбира техническите последствия от това, което иска, но иска равенство. Добре, и ви връщам. Какво като резултат? Връщам ви и на легитимността, която да се проверява на тези спасители хакери, които предлагат своята помощ. Как се проверява тази легитимност? Толкова ли е лесно? За обикновения човек най-вероятно не е лесно. Както не е лесно да се определи в сега вече, когато се крадат гласове и може да ви се обади някой с глас на ваша роднина. Не е лесно за по-възрастни хора, не е лесно за хора, които не са технически грамотни, а повечето хора имат съвсем други професии, не са. Да, аз обаче по-скоро ви питам трябва за хора, да които имейла. Работят в IT отделите на компаниите, които със сигурност са технически грамотни хора. Лесно ли може да се провери това? За тях би трябвало да е сравнително лесно. Кой им пише, дали това е легитимна компания? Те могат да затворят телефона, да отворят сайта на легитимната компания и да се свържат с легитимната компания направо. Връзката ни мисля, че... За IT експертите би трябвало... Да. А, чудесно. Добре, устояни връзката, въпреки лекото прекъсване. Добре, господин Свердлов, имаме още една тема, която да обсъдим с вас. Моля ви в рамките на 2 минути да можем да дадем полезни съвети на нашите зрители. Става въпрос за едни фалшиви мейли от името на Националната здравноосигурителна каса. Доколкото разбирам, аз лично не съм получавал между другото този имейл, но колеги са го получили вече и други наши зрители също са сигнализирали на имейл адреса ни. Искат се данни, лични данни от името на НЗОК. Дайте пак да повторим как точно да проверяваме, четем такива мейли, да не отваряме, може би, предоставени линкове, знам ли и аз? Така, тъй като повечето хора няма да запомнят сайта на Здравната каса, ако получите такъв имейл, отваряте в друг таб сайта на Здравната каса, на НЗОК, и гледате името на домейна. След това гледате имейла, който сте получил. Ако домейна е същия, нали, домейна е там изпращач, memuscla, domain.bg.com, трябва домейна да е същия, да съвпада. Но, още по-важно правило, Здравната каса никога няма да прати имейл с въпрос за лични данни, защото Здравната каса вече има вашите лични данни. Абсолютно нелогично е такава институция да ви пита за вашите лични данни. Така че просто трийте всички такива имейли. Те не са легитимни, няма как да са легитимни. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се да е било така полезно за нашите зрители, като съвети и препоръки, които вие дадохте в нашия ефир. Александър Свредлов, международен експерт по киберсигурност, на когото се доверяваме често, когато се намираме в различни ситуации, свързани с кибератаки и резултати, негативни, разбира се, от тези атаки. Сега продължаваме.